Здравейте, скъпи приятели! Намирам се в Кралство Холандия, град Венло. Това е епизод номер 8 от сезон номер 3 на Влог Тайм. Темата, която избрах за днес, е свързана с Мързела и неговата разрушителна сила вътре в нас или защо наглед интелигентни хора не са успешни. И преди съм мислил относно тази тема, но през последните месеци имах възможност да изследвам тази моя теория директно от първо лице единствено число, защото обстоятелствата в моя живот се завъртяха така, че обектът на моето изследване и прозрение се оказа моят съквартирант. Всичко естествено започна супер случайно. Нормално за фирмата, в която работя, ме преместиха в нов отдел. Следователно, там срещнах изключително нови, разнообразни, интересни хора. Но полезрението ми се спря върху един млад мой колега, който говори страхотен английски, станахме приятели и така се завъртяха нещата в сградата, в която живея, че станахме след около седмица съквартиранти. Ежедневната ни комуникация, задаването на много въпроси и това, че си разказахме целият живот, ми даде възможността да имам достъп до последните няколко години от неговият живот, като едновременно с това анализът в главата ми просто се случи автоматично, желайки или не. В начало акцентирах върху неговият интелект, образование и кариера, но някакси нещата не се случваха в тази последователност. Тоест, той беше достатъчно интелигентен или много над средното ниво. Има висше образование, но и това понякога не е критерий за успех в живота, но нямаш успешна кариера, което за мен лично нямаше логика. И така започнах да анализирам последните 10 години от неговия живот. След подробен анализ на обстановката, осъзнах, че човека страда от един проблем, наречен мързел. Не намира достатъчна мотивация да вземе живота си в ръце и да пренапише пътя на своята история, за съжаление. Проблемът при него е, че винаги намира някакви странни обяснения защо едно нещо не се е случило, но никога той не е виновният. Винаги някой друг не е помогнал, не е направил това, не е направил първата крачка, не е бил избран, защото еди си какво си, но някак си винаги в историята липсва той като виновник за поне една ситуация от всичките хиляда или N на брой в неговият случай. Попадали на царете на извиненията или тези, които умеят да боравят с думите. Ненапразно му споменах на няколко пъти, че той е роден политик, защото винаги можеш да изтласка топката в ръцете на опозицията. Но всеки, който ме познава добре, знае, че при мен тези кифоджийски извинения, които ми напомнят на детски разговор от четвърти клас, голямото междучасие, някак си не минават, не вървят, защото след малко по-сложен, завъртян разговор с много директни и затворени въпроси от моя страна, стигнахме до няколко
житейски истини за неговият живот. На пръв поглед беше изненадан, но не напълно, защото в последствие се оказа, че и други хора са констатирали тези проблеми и някакси той е знаел за наличието на другата гледна точка, т.е. че и той може би е виновен или да не кажа в някои ситуации 100% виновен. В този момент ми присветна, че тази история или този типаж хора съм срещал не веднъж и дваж. И винаги виновният е някой друг, но винаги се намират някакви странни съвпадения в техния начин на живот. Едно от нещата, които ми направи странно впечатление, е това, че и той, както и някой, една голяма част от тях, играят на странни игри от години. Тоест, те са склонни да инвестират голяма част от своето свободно време в ежедневието си, играйки, как да кажа, нещо супер странно, например като някоя ферма във Facebook или Pokemon Go и така нататък и така нататък. Другото общо нещо, което ми направи впечатление е, че голяма част от тях винаги са се опитвали да изиграят системата, да излъжат техният пряк началник, да симулират работа и то усилена работа, но някак си така, че те да не са свършили много работа, някой друг да им е помогнал. Това са хора, които винаги търсят чуждата помощ под някаква форма. Тоест, може би го правят на някакво подсъзнателно ниво, но винаги има и една такава 100% целенасочена работа, която не говори много хубаво за тях. Странен общ симптом е хаотичността. Окей, аз като една истинска везна мога да кажа за себе си, че също съм много хаотична личност, но не знам дали с времето или с други причини съм или успях, или съм успял да се справя с това нещо. Но идеята е такава, че тази хаотичност при тях е съпътствана с много под ситуации. Те са хаотични в своето ежедневие, те са хаотични в организирането на своята работа, т.е. те не могат да си организират работата. Те са хаотични в харченето на своите пари. Няма ясна цел какво се гони в краткосрочна и в дългосрочна перспектива. Плановете се променят за часове. Окей, аз разбирам, че живеем в супер динамичен свят, в който динамиката и промяната е нещо напълно нормално, но не може да променяме целите си в рамките на 12 часа, освен ако не сме шизофреници. И така, доктор Йорданов успя много бързо да постави диагнозата. Естествено, тази диагноза би свършила страхотна работа, ако човек изпитва желание да се промени, ако вижда промяната като бъдещето начинание в себе си. Та аз бих започнал с първото предложение, човек да осъзнае и да преосмисли начина си на живот. Какво или какви са краткосрочните и дългосрочните му цели, защото живеейки ден за ден понякога е много лесно или окей, разбираемо в ситуации на коронавирус, в която наистина нямаме представа какво ни чака утрешния ден или следващият месец. Но като цяло много важно човек да постави ясни цели в дългосрочен план и в краткосрочен план. Като за целта е много приятно, ако човек би успял да ги напише на лист и би сложил листа на такова място, в което да може да си ги припомня, да си ги чете и естествено да това да му помага или да го насърчава в следването на своите амбициозни начинания. Естествено, препоръчвам, ако човек се справи отлично и постига успех в своите начинания,
Нека да намери своя начин да благодари на себе си с някакви дребни подаръци, с собствени обещания или похвали към самият себе си, защото това е една част от пътя на успеха, ако така мога да го нарека. Акцентирайте на момента време. Не знам колко хора са си дали реално... дали реално са си отговорили какво е времето и колко е ценно за нас. Защото, окей, ако изгубим пари, имаме шанс под някаква форма да ги възстановим, да ги наваксаме, да ги умножим, утроим и така нататък. Но изгубеното време, за съжаление, няма как да върнем, няма как да възстановим в каквото и да е отношение. Тоест, нещата се случват сега, на този момент, и заради това времето е един от най-ценните и важни активи, които притежаваме. Вярвам, че би било много полезно, ако направите един бърз, понякога не е нужно да бъде бърз, но един обстоен поглед назад във вашето минало и анализирате своите грешки и проблеми. Вярвам, че тогава бихте осъзнали, че не за всичко е виновен някой друг, ами че и вие имате немалък проблем или немалка вина в дадена ситуация. Тоест, опитайте се да не избирате най-лесният вариант. Опитайте се да не избягвате или заривате текущите си проблеми, мислейки си, че те по някакъв магически начин ще се изпарят. Опитайте се да излезнете от така наречена си зона на комфорт и вземете живота си в ваши ръце. Че нещата изглеждат сложни и понякога може би и плашещи, защото това може да бъде вашето ново начало. Опитайте се да промените изцяло начина си на живот. Вярвам, че един такъв рестарт на системата би имал невероятно положителен ефект върху вас, вашето ежедневие. И вярвам, че всички ваши близки, познати, приятели, роднини или обществото като цяло би забелязал, би оценил тази конкретна, драстична промяна в себе си. Така че, пак повтарям, опитайте се да изчистите всички тези малки, дребни, а понякога и огромни камъни, които са вързани върху вашата шия или тяло и ви притискат да стоите на едно място. Не се отказвайте лесно, а също така един съвет или препоръка от моя страна. Пътувайте. Пътуванията на далечни или кратки разстояния винаги имат един положителен ефект върху нашето съзнание, върху нашият мироглед и върху начина, по който започваме да виждаме или да си представяме нашето бъдеще. Това бе финалът на днешният епизод. Искрено се надявам да съм бил полезен и забавен и интересен. Ще се радвам да споделите своето мнение под формата на коментари или лично съобщение в социалните мрежи или тук под този пост в YouTube. Пожелавам ви успех, късмет и всичко най-хубаво!